Имаме 5 части на пилето. Бутчета, крилца, гърди, бонфиленца и фенер. Бутчетата аз лично предпочитам да ги използвам за пилесорис или пиле с картофи или за някакви яхнии. Гърдичките са най-чистата част с най-високо съдържание на протеин, няма толкова мазнини, няма джиле, няма сухожилие. Тук е за мускули. Точно така, бързо приготвяне на тиган, без много мазнина. Ако ги изтъмните, буквално стават за минутка и половина. От тях може да се приготвят също и шницели, но най-добрият вариант за панирано пиле си остава пилешките бонфиленца. Ако имате дичица, няма нужда да ги режете. Малко сол, пипер, брашно, галета, пържи. Крилцата са ми любимата част. Страхотно мезе за футболни мачове. Да, и други спортни събития. Затова препоръчвам, купете си няколко пилета, отделете си половин час, изкарайте си една порция крилца, разбира се и другите части от пилето и си решете проблема с готвенето за цяла седмица напред. А от тези части варим, обезкостяваме, замразяваме и имаме заготовка за невероятна пилешка супа, която също ще ви покажем в нашия канал. Последвайте ни!